Имаме X, имаме Y, Z и това е начинът, по който хората виждаме обекти, т.е. имаме пространствено възприемане на информацията. ChatGPT го помолих тук да ми представи 100-мерна матрица. Исках да си представя как изглежда. Как да визуализираме нещо, което е в стотици измерения. Всъщност, подобен тип Large Language модели, те работят с умножаване и математически операции върху матрици, като тези матрици са многомерни. Не е просто два измерения, не са три измерения, става дума за стотици измерения. И то каза, ChatGPT ми отговори, каза, виж сега, това е много сложно. Не може да се представи лесно, нали, такъв тип матрица. Човек трябва малко да си пречупи съзнанието и да си представи, нали, че има неща, които са отвъд видимото. Но ще се опитам да ти покажа. Нали. Представи си, че имаш множество топки, които освен, че са триизмерна форма, имаме допълнителна информация кодирана в тях. Цветове, сенки, които са хвърлени, връзки между отделните елементи. И съответно, представи си една сянка, която пада върху тази картина в друго измерение. Тоест ти знаеш, че някъде в друго измерение нещо съществува, не можеш да го видиш в пълната му форма, но можеш да видиш сянката, която е хвърлена от това нещо. Подобен тип взаимовръзки могат да се правят от Large Language модели, от AI софтуер. И вече достигаме момент, където AI ботовете и ChatGPT и Large Language моделите стават по-способни в извършването на определен тип дейности от нас. Да, те нямат креативност, но те са много по-добри в това да направят взаимовръзка между неща, които на нас привидно не изглеждат несвързани. Променя се начина, по който се изпълняват нещата в света. Променя се начина, по който се пише софтуер, начина, по който се прави бизнес. Следващия слайд. Но в никакъв случай фундаменталните познания не са излишни. Всяка една технология, която е достатъчно сложна, изглежда като магия. Но в момента, в който я опознаем тази технология, ние разбираме, че то се крепи на математика, то се крепи на статистика, крепи се на софтуер. Следващия слайд. И ако искаме да се научим да програмираме, има стотици ресурси онлайн. Има платформи като Coursera, Udemy, YouTube. Harvard има отворени курсове. Масачузетския институт по технологии също има отворени курсове. Дори в България на местно ниво имаме Далерика академия, Софтуерен университет, Code Academy. Имаме стотици платформи, където можем да влезнем и да се научим да програмираме. Опитайте се да програмирате. И, нали, много хора ще кажат, окей, ама откъде да започна? И то е страшно, нали, да започнеш да заходиш така към една непозната материя, която е необятна наистина. Няма човек, който да знае цялото програмиране. Започнете с Hello World. Това е начина, това е програма, която просто принтира на вашия компютър, на вашия екран текста Hello World. Дърпате Python, пишете една програма, която е на един ред и пише Hello World и така ще бъдете удовлетворени, че сте написали вашата първа програма. След това ще направите следващата стъпка и лека по лека ще се развиете. Също така запишете се на нашия курс по програмиране. От 6 юли до 1 септември организираме на територията на град Хисаря безплатен курс по програмиране за деца от 5 до 12 клас. Не е само за деца, ако иска и някой по-голям, по-възрастен, нека да заповяда, всички са добре дошли. Като това го правим за каузата. Защото искаме да има една по-добра перспектива. Не само пред децата, но и пред самите нас, защото единственият начин ние да живеем в по-добро общество, да се чувстваме удовлетворени, не само от нашето благосъстояние и нещата, как се развиват при нас до нашата ограда, ами и съседите, да видим, че и те са окей. И те имат познание, нали? Те са финансово стабилни. Затова го правим. Искаме да дадем една светла перспектива пред децата най-вече.